Ако не знаете какво е да правите добро, направете го дори на сила 1, 2, 3 пъти. Абсолютно. Децата са нашето бъдеще. Аз веднага след тази среща с тези деца, веднага отидах при директорката, на която ме покани и я питах, справих ли се? Какво видя тя в техните очи, нали? И тя всъщност първото нещо, което каза, тя ми се извини за техния шум. И аз казах, да, окей, те са деца, аз правих ли са? Нали? Тя, да, разбира се, беше страхотно, нали, ти успя да им привлечеш вниманието и така нататък. Това са моменти, емоции, които пожелавам на всеки. Много често казвам и пак преповтарям. Хора, ако не знаете какво е да правите добро, направете го дори на сила 1, 2, 3 пъти. След първите няколко пъти това нещо толкова ще ви хареса, че ще започнете да го правите с удоволствие, ще стане ежедневие, ще се заразите като мен и ще разберете за какво говоря. Ако искате да бъдете ценен, достоен и да оставите нещо след себе си, правете добро.